Здравейте хора, аз съм Веселин М8 и днес ще погледнем малко Minecraft Pocket Edition Survival. Както виждате, тук има сървъри, които мога да вляза в тях, но днес ще гледам Survival. Тук почнах това, колкото първоначално, тук нещо градинка направих. Така, имаме лава в изобилие. Виждам такова въглени, какво беше това? Сега се изкачим да ги съберем. Малко да взема Та игра е много хубава, всъщност. Значи, това са най-новите апдейти, които са направени на играта и които могат да бъдат направени, искам да кажа. По-апдейтната от това няма как да бъде. Ще поиграем малко, защото няма много време. Не си имам концерт, такива работи и тук взема да копая. Не. Така. Почнах на ново начин, да знаете защо. Тут преди исках да изтрих Survivor вместо креатинга и пак почнах от първи левел. Може с това някакво глупо момче е станало така, но тук поне съм пали играта, че като сложиш нещо в джеста, следващия път като влизаш, то е там. Тук е там, на предишното някой не го е взел, никой не го е взел, то си едно лопатка, имам ли лопата? Лопата нямам. Това е зле, защото... Сега ще направим лопатка. Така... Добре. И пак отиваме там. Трябва да потърсим в някой епизод Iron, да вземем, трябва да събера доста дърво и да се направя такова, как му беше името, клечки, не клечки, кирки. И то пак цялото се купайте и че само дето качих се в него. Взех 3 крълча, нали, какво беше това? Там... Какво има в далечината? Роги. Лава ли?
За сега не съм огладнял. Аз имам някаква храна? Не. Това е зле. Не, се запаля. Пещера, но трябва да се направя първо. Не знам какво ще ям. Да знаете, той шум хора от... Имам една печица тук, сега съм спуснал в моята стая студено, иначе при мен времето е по... не като в града. О, имам храна. Добре. В джеста си имам храна. Имам дърво. Значи него ще го взема. Всъщност това ще го оставя. Това ще си го взема. И така, такова. Пръчки. Тук как се правише? Само да видя. И останаха тези факли, бе. Ето. Те се правиха с това. Четири точно не стигат. Това пилеп. Чакай се. О, айрон. Добре. Взимам всичко тук. Той клип по-скоро ще събирам така материали. Няма да играем. Така. И тук много е... С един точно да виждам по-хубаво. Дали ще дигна и трети лево? Двадесет и три. Къде е точно?
колко много има. Още айран. Ето тук има още айран. Добре, излизаме от тук. Отидем в къщата. Започна да се стъмнява. Да легнем. Спирам клипа, докато се изпече това и пак ще го включам. Така хора, ето пак сме тук. Нали всичко печено. Ето пребрал съм си, имам айрана. 54 ми е това. Въглищата. Пръчки имам тук, брадвичка с направих, да отсека и ми дървца. 27, дърво имам. Брадвичка такова, сега вали дъжд. Това тук да ми става по-големи. Няма ябълки, това е гадното. Ябълките са много малко и много рядко. Това беше всичко от този клип, хора. Аз бях Веселин М8 и чао-чао. Ако съм ви харесал, дайте лайк и се абонирайте за мене. Чао-чао.